Първа част. Монахът. Беше лято 892. Нямаше човек в престолния град Плиска, който да не познава великия Боил Есхач. Мернеше ли се някъде кафявият му сукнен кафтан, обшит по краищата с тесни кожички от лисици, или самуреният калпак, който зиме и лете не слизаше от побелялата му глава, хората отгатваха присъствието на Боила и го срещаха с уважение и почит. Дворцовите люде почитаха в него мъдрия и дълновиден Боил, който от почти 4 десетилетия бе давал най-умните съвети и неведнъж бе имал смелостта да противоречи дори на хана или княза и всякога времето по-късно бе доказвало правотата и справедливостта на неговото мнение. Търговците на скъпи и изящни предмети, занаятчиите с опушени лица и мазолисти пръсти от западния край на външния град, стотиците бедняци, които преживяваха от ден за ден, го величаеха като най-щедър благородник, който ни веднъж не бе се пазарил за цената на избраната вещ и не бе отказал на просек залък хляб и глътка вино. За войните пък той бе най-първият воин, отрупан със слава от битките срещу немци, моравци, сърби и византийци. Есхач бе нисък и слаб, но удивително пъргав и подвижен. Носеше винаги еднакви дрехи и подобаващ на сана му широк колан с златна тука и златни копчета. Макар че не беше бранно време, на високите му жълти ботуши от щавена кожа непрестанно подрънкваха големи посребрени шпори, о които се удряше застрашително тежък дамаски меч. Страшно оръжие дори и в неговата 60-летна десница. Много бе преживял старият Есхач и всяка битка, всяко пратеничество в чужди и далечни земи бе оставило по една дълбока бръчка върху бръснатото му лице, сред което светеха две чудно млади, то свирепи и сурови, то топли и ласкави очи. Сега, когато се зададе от вратата на крепостта, шестимата стражници, които стояха на мраморната площадка пред входа на малкия дворец, застанаха бързо по трима от двете страни на дебелата трикрила дъбова порта. Прибраха ръцете с щитовете до гърдите и изправиха украсените с снопчета от конска опашка копия. Те знаеха, че този стар и кален в битки войн никога не отминаваше стражата, без да огледа стойката на стражниците, оръжието и дрехите им, без да похвали спретнатите или да смъмри небрежните. Но стражниците се излъгаха. Този път Есхач сякаш не ги забеляза. С приведена глава, с загрижен блуждаещ поглед, той мина с бързи ситни стъпки между тях и след миг мечът и шпорите му зазвънтяха по каменните стъпала към горния кат на двореца. Неспиран от слугите и робите, великият Боил пресече няколко зали и полутъмни ходници и спря пред покойнината на стария княз. Сондоке, слугата, който стоеше пред вратата на княза, преви дебелото си тяло и върху хитрото му широко лице се изписа раболепство. Тука ли е господарят? Тук е славни Боиле. Сам? Премъдрият на уме при него. Есхач потропа на вратата и веднага влезе. Само за него и за Нум бе позволил старият Борис да влизат направо. Иначе дори и княз Владимир трябваше да иска предварително разрешение. В покойнината цареше полумрак. До простата дървена маса седяха Борис и бледият черновлас Наум, просветеният ученик на Кирила и Методия. Облакатен на масата, Борис бе закрил очи в съсухрените си длани, а дългите му снежно-бели коси се бяха свлекли напред. Есхач пристъпи до него, свали по славянски обичай кълпака си, коленичи и изрече със задавен глас. Господарю, прости на верния си Есхач скръбните вести, които е принуден да ти съобщи, Борис трепна и се изправи. Отпуснатостта изведнъж изчезна от съсухрената му снага и отстъпи място на напрегнато, воинствено очакване. Докато го гледаше, Есхач неволно си помисли, че пред него не е белобрадият и белокос калугер Михаил,
завърнал се от молитвената тишина на монашеската килия, а предишният, великият княз Борис, властвал почти 40 лета над българи и славяни, твърдият и суров самодържец, който преди 26 години с шепа верни дружинници бе смазал с огън и меч могъщите буили и бе предал на жестока казан 52-ма от тях, защото бяха дръзнали да се възбунят срещу Христовата вяра и искаха да върнат старата езическата. Високата му права снага, покрита с проста шаечна власеница, не беше снага на смирен калугер, а на борец и воин. «Стани, есхач», тихо заповяда Борис. «Пред мен не трябва да се коленичи. Говори, каква нова подлост е измислил онзи, онова сатанинско изчадие, което смятах за свой син. Господарю, намери сили да понесеш и този удар. Писмото, което ти изпрати в Цариград на Симеона, Бог да пази живота му, не е тайна за княз Владимира. Как?» извика грозно Борис. «Той е дръзнал да открадне моето, бащиното си писмо. Не, не го е откраднал. Но негови верни люде са застигнали пратеникът ти из проходите на Верегава, нападнали са го и го принудили да им предаде писмото. Със себе си те водели и нотари, вещ и по румейското, и по славянското писмо, който преписал всичко дума по дума. После върнали писмото на пратеника и го пуснали да продължи към Византия. А преписът е у княза. Кога е станало това?» «Точно преди 18 дни». Борис пресметна бързо. «Значи 2 дни след като го изпратих. Сигурен ли си, че това наистина е станало?» «Напълно, господарю. Уви, лошите новини рядко са погрешни. Кой ти го каза?» «Купанът Винех от дворцовата дружина. Той е бил в групата на преследвачите». В стаята настъпи тежко мълчание. Борис скръсти ръце на гърба и се заразхожда между вратата и прозореца, а власеницата се заувива около кокалестите му колене. Наум и есхач безмълвно го следваха с очи. Най-сетне старецът прекъсна нервната си разходка, спря и се прекръсти широко. Дълбока бръчка се сви между тежко надвисналите му вежди. «Бог да е на помощ на Симеона, защото човек надали може да му помогне. Господарю и брате во Христе Михаиле», за пръв път заговори Наум. Гласът му бе плътен и звучен. Глас на проповедник. «С никого не сподели ти какво бащино слово си изпратил на сина си, вярното Божие чадо Симеон. От никого съвет не поиска, никому не се. Довери. Сега тайната ти не е вече само твоя тайна. Наруши мълчанието си, брате, отвори сърцето си за нас, верните ти слуги. Така и на тебе ще е по-леко, пък и добра мисъл иде по-лесно в 3 глави, отколкото в 1, пък била тя и най-мъдрата. Аз същото исках да кажа. Намеси се и есхач. Ние сме с тебе, господарю, където и за каквото да ни поведеш. Но сега ние не сме ти полезни, щом ни държиш далеч от сърцето си. Старецът ги слушаше търпеливо, гледаше ги изпод свъсените си вежди, а десницата му бавно гладеше дългата бяла брада. Имаше вид на човек, който за последен път се колебае, преди да вземе съдбоносно решение. «Право говорите и двамата», каза най-после той. «Глупец е слепецът, който не се доверява на тоягата, върху която се подпира. А вие, само вие останахте подкрепа за моята ръка. Всички други ме изоставиха. Едни преминаха към Владимира, други се укриха в картичи дупки от страх за кожата си. Само вие», повтори той пак замислено. «Грях ще сторя да мълча повече». Борис отметна полата на власеницата, бръкна в дълбокия джоб, пришит от вътрешната й страна, и извади скрития там свитък. «Един препис при Владимира и един у мене. Ето, брате Науме, прочети го ти». Наум пое свитъка, разгъна го,
хвърли бърз поглед върху него, изкашля се и зачете бавно. Симеоне, неволята ме накара да изляза от манастира, неволята ме накара да сменя благочестивия и богоугоден живот в светата обител с греховните човешки дела, пак неволята ме накара да уловя пачето перо, за да ти пиша. За всичко това причината е твоят по-стар брат Владимир да бъде проклето името му. За 3 години, откакто го окоронясах за български княз, той унищожи цялото дело на моя живот. Каквото аз съградих, той го срина. Лицемерна и подла е била предишната му смиреност пред Бога и пред бащината воля. Щом зае престола, той се огради с лоши съветници, пройдохи, пияници и разгулни жени. Отрече се от Христовата вяра, върна се към езичеството и преследва всички християни. Забрани да го зоват с християнското му име Владимир, а се нарича пак със старото езическото расате. Стана пръв гонител на славяните. Колкото аз се мъчих да сродя и побратимя българите и славяните, толкова той въздига и обогатява едните и преследва другите. Славянска и християнска кръв се лее в княжеството, а няма здрава ръка, която да му попречи. Безброй са неговите престъпления. Всеки, който се изпречи пред стъпките му, бива погубен. Същата участ споделя и онзи, от когото Владимир се страхува, че може да събере хора срещу него. Архиепископът, негова светост Йосиф, бе измъчван жестоко и сега е окован в тъмница, само защото проповядваше борба срещу езичеството. Буила Тарканът, твоят брат Гавриил, умря за една нощ, отровен със страшна злъч, която остави черни петна по кожата му. Другият ти брат Яков бе нападнат от преоблечени като разбойници люде на княза и бе ослепен. Владимир го заточи в манастир чак в Хърватия. Сестрите ти Апраксия и Анна той даде за жени на диви ханове далеч отвъд Дунава. Останах само аз. И ти, сине Симеоне. Всички други от рода ни ги няма вече. Като предишен княз, като твой баща и като християнин, аз ти пиша това писмо, Симеоне, и те моля и съветвам да прекъснеш ученолюбивите си занятия и да се върнеш в престолнината Плиска, за да вразумиш с добро или с лошо княза Владимира. Досега той не е посмял да посегне и върху мене, но не зная дали някое утро не ще ме намерят удушен на одера. Ако съм жив, като се върнеш, заедно ще поведем борбата. Ако до тогава умра, водя сам, сине Симеоне. Аз те благославям, баща ти Борис, Божи служител Михаил. Нум завърши четенето, погледна още веднъж отгоре до долу ръкописа, сякаш се страхуваше да не е пропуснал нещо, изкашля се пак и едва тогава го подаде на стареца. Тежка съдба очаква Симеона, каза той след малко. Щом князът е предупреден, то, дано Симеон, бъде разумен и не побърза да изпълни бащината воля. Дано го просветли небето. Защо да хленчим и да чакаме помощ от небето? Възкликна Есхач. Не е ли по-добре да пратим бърз гончия с ново писмо до Симеона и да му поръчаме да не се връща? Всичко съм обмислил. Тежко и глухо отсече Борис. Симеон ще дойде. За да го убият ли? Дори и да го убият, с мрачна упоритост повтори старецът. Не ти ли стига примерът на Гавриил и Яков? Не. И 100 сина да имам. И 100-те ще ги дам за правото дело. Пък накрая и сам ще сложа глава на дръвника. Есхач замлъкна. Тежка въздишка се отрони от устата на Наума. Може би Христовата вяра заслужава такава скъпа жертва, каза той. Христовата вяра ли? Запита Борис с зле прикривана насмешка. Да говорим без извъртане, брате Науме. За коя Христова вяра говориш? Как за коя? Не разбирам въпроса ти, брате Михаиле. Отговори, отговори. За коя Христова вяра са думите ти?
за римската или за гръцката. Или може би приказката ти е за вярата на Манихео Павликяните. Или на монофизите, на месалитяните, на иконоборците. Коя е Христовата вяра? Наум не бе очаквал подобна нападка. Но и ти си християнин, брате Михаиле, и верующите дори светец тезуват. Нали ти покръсти в правата вяра народа си? Нали ти се отказа от престола, за да станеш Божи служител? Така е. Но защо забравяш, че преди да стана християнин, аз бях хан и вожд на българското племе? Един истински вожд първо мисли за доброто на народа си, че едва тогава за вярата. За него всички вери са хубави, когато са от полза за княжеството. Не мога да те разбера, призна Наум. Нима искаш да кажеш, че си покръстил народа, не за да го просветиш в правата вяра, а за да има полза за княжеството. Разбира се, в словата ти има противоречие. Казваш, че християнството е от полза за народа, а същевременно искаш да изкараш, че то не е по-добра религия от другите. Наистина не ме разбираш, махна нетърпеливо ръка старият княз. Христовата вяра е по-добра, по-мъдра и по-човечна от другите. Но всички велики вождове на българското племе досега са били езичници. Изпери Хитервел, Кардам и Страшният Крум, Умуртак и дори моят баща Пресиян бяха езичници. А нима техният живот отиде на празно. Нима езичеството им попречи да създадат славното българско княжество, което вече две столетия не дава сън на румейските императори. Тогава защо се покръсти? Защо не остана езичник като дедите си? Защо си се заканил да унищожиш езичника Владимира Расате, който иска да се върне към вярата на предците си? Есхач, и ти ли не разбираш? Честна дума, не, господарю. Чудно защо не си ме запитал преди 30 години, когато се покръствахме, иронично подхвърли Борис. Но, добре, ще ви обясня както някога. Кажи, Есхач, каква кръв тече в жилите ти? Чиста българска, господарю. Глиганът, знакът на моите деди, от края на вековете е стоял вярно наред до вашия вълк, от великия Авитохол и Ирник до днес. Така. А защо ти, българинът, даде на дъщеря си славянско име? За Кремена ли говориш? Кремена е славянско име. Защо избра това, а не друго? Не мога да отговоря. Вдигна рамене Есхач. Хубаво име е звучно. Може да съм го чул от някъде или жена ми да го е казала. Жена ти славянката, нали? Защо се ожени за славянка, Есхач? Малко ли бяха кръглоликите и теснооки българки? Защо взе славянката, та децата ти да не бъдат чисти българи като тебе? Чуден въпрос, господарю. Някога ти сам ме посъветва да я взема. Даже против волята я взех. Добре, да не разравяме миналото. Кажи ми друго. Защо ти, българинът, даде подслон на този, славянския просветител на ум, ученика на Константина философа? Очудваш ме с въпросите си, господарю. Защо наричаш на ума славянин, когато той е наш български и християнски просветител? В очите на Борис блесна доволство. Ето сега мога да отговоря на въпросите ви. Българите, братя мои, са велико племе, но са малко. Сред славяните ние сме като капка в морето. 200 години ние ги държахме под бутуша си, но повече не може. Само да надигнат глава и с нас е свършено. А славяните са християни и гръцките им попове ги подстрекават постоянно срещу нас. Е, какво трябваше да се направи? Аз ханът избрах. Направих християни и българите и сега в княжеството няма славяни и българи, а само българи, едно племе, една вяра, една кръв. Аз помня, Есхач, как на младини ти се гносеше от славяните. Вонящи просоядци ги наричаше, нали?
А сега славянският просветител Наум живее в дома ти. Жена ти, Бог да я прости, беше славянка, дъщеря ти е със славянско име. Разбрахте ли ме сега? Има и друго, продължи старият княз, без да им остави време да се опомнят. Благодарение на Христовата вяра славяните станаха равни на нас. Българите създадоха си свои велможи, свое писано слово. Какво казвам, та и ние сега тук със славянска реч говорим. И когато дойде време за бран, славяните вече не казват, че се бият за онези българите властници, а за нас, за нашето българско-славянско княжество. А щяхме ли да станем княжество, ако не бяхме приели християнството? Не, и до днес никой не щеше да ни признае, и за всички щяхме да бъдем все още диви варвари. Отговорете сега, разбирате ли защо един вожд, бил той хан или княз, трябва да гледа много по-далеч от вярата? Двамата му събеседници мълчаха. Есхач бе обърнал широко отворените си очи навън, сякаш се взираше през опънатите на прозорците ципи в светлината на летния ден. До него Наум замислено гледаше рошавата си черна брада. Да, разбрахте. Наруши най-после мълчанието Наум. Но, прости ми за искреността, брате Михаиле. Разочарован съм. Аз все мислех, че ти така, от просветление на сърцето си прегърнал кръста Христов, пък то било. От хитра сметка и хладна княжеска мъдрост. Та значи и борбата ти срещу Владимирът не е борба на християнин, а може и така да е, прекъсна го Борис. Ако Владимир беше държал кормилото на княжеството, както го държах аз, сега нямаше да бъда тук. А щях мирно да се радвам на старините си в манастира. Той се връща към езичеството, за да отвори отново старата пропаст между българите и славяните, да направи едните господари, а другите роби. Той отнема земите на славянските първенци, прокужда ги. Отрече се и от славянското си име и взе пак старото, българското. Славянски крак в двореца не се допуща. Нито един славянски старейшина не е вече в свитата му. А кои останаха? Кавханът Цок, пияницата, който прекара цялото богатство на баща си през ненаситното си гърло. И чергобоилото Корсис, който не умее нищо друго, освен да доставя нови наложници на княза. Унази маймуна Паган, хан Боилът Коловър, дето и себе си не може да измами с глупавите си заклинания. А защо ти, Есхач, който си българин и велик боил, не влизаш вече в съвета на великите боили? Защото ти престана да мразиш славяните и не искаш да се връщаш към езичеството. Ето това е грешката на Владимира, която нито на този, нито на онзи свят ще простя. И за това ли викаш Симеона? Попита Есхач. Да, за това. Симеон е умен и мъдър. Той ще намери начин да отреже главата на змията. А ако падне и Симеон, аз моята ръка ще я отрежа. Старецът удари с ръка върху масата. Слугата Сундоке, който досега бе подслушвал на вратата, се стресна от този шум и побърза да се отдръпне. После помисли малко върху чутия разговор, потри доволно ръце и лицето му се изкриви в хитра, доволна усмивка. Велик Боил, висша титла от древните българи. Боилите били най-приближените на хана или княза хора и крупни феодални владетели. Делели се на велики и малки и на вътрешни и външни. Кафтан, дългопола мъжка дреха. Коланите били съществена част от облеклото на старите българи. Имали метална тока и били обковани с метални. Копчета. Обковата била според ранга на носителя на колана. Верегава, старославянското име на Стара планина. Нотари и писар. Копан, длъжност в прабългарската войска с неизвестно значение. Боила Таркан, вторият син на хана. Първият, който бил престолонаследник, се наричал Канартикин.
ереси, които по това време били разпространени в Византия и България. Знак белек, притежаван от по-старите благородни родове, както гербовете на Запад. А Витохол, според съставения по времето на Исперих и продължен и по-късно именник на българските ханове, е пръв вожд на българското племе. Предполага се, че това е прочутият хунски вожд Атила. Ирник, втори хан от именника, вероятно Атиловият син Ернах. Кавхан, висша длъжност у прабългарите. По съвременни понятия отговаря на пръв министър или канцлер. И Чиргобуил, висша длъжност, отговаряща на министър на вътрешните работи. Хан Боил Коловър, висша длъжност, вероятно давана на главния жрец. «И какво каза накрая баща ми?» запита Владимир. Цок и Окорсис се наведоха напред, за да чуят по-добре отговора. «Каза, че щом дойде Симеон и ще ти отреже главата. А ако той не може или не иска, сам княз Борис щял да го стори. Ще се промъкна някоя вечер», казва. «И хей така, като агне ще го заколя върху одъра». Владимир се облегна на трона, замисли се, после прошепна тихо на себе си. «Ще видим, чия глава ще падне първа». След това продължи високо. «Багатур си ти, Сундоке! Нека така да ти бъде занапред името, Сундоке Багатур. Да помнят людите, кой е бил верен човек на хана Расате. На, вземи това», той подхвърли на слугата една кесия. «И в бъдеще пак си отваряй ушите. Чуеш ли нещо? При мене. Ще има и още». Сондок е мушна кесията в пазвата си. Поклони се до земята и подхвана угоднически. «Ювиги хане, защо ми даваш това злато? Аз съм твой верен слуга, а в жилите ми тече чиста българска кръв. Не съм ли достоен за по-друга награда?» Владимир се взря в него, прочете мисълта на лицето му и се разсмя. «Да, прав си, Сундоке Багатур!» Той извика Окорсис до себе си и тихо му заповяда нещо. Окорсис влезе в стаечката до апсидата на престола, където ханът обличаше тържествения си кафтан и след малко се върна с колан в ръце, който без бронзова тука и копчета. Ханът го пое от Ичиргобуила и го подаде на светналия от радост Сундоке. «Вземи го, човече. Пък ако ми служиш все така вярно, може един ден и златен пояс да получиш. Заклевам се във всесилния Тангра, ще бъда твое ухо и твое око, господарю. Но сега още не носи колана», добави предупредително Владимир. «Иначе баща ми ще се усъмни и ще се пази от тебе. Не го носи», повтори той. «Ще дойде време и за него». Когато слугата излезе зад нишком и с дълбоки поклони от просторната зала, ханът се обърна към стоящия прав до него Цок. «Кой е този винех, копан от дворцовата стража, господарю? Беше ли с онази група? Беше начело на 10 конника. Българин или славянин? Българин. И затова ми е чудно, че е станал предател. До вечера ще му отсечем главата. Заповядам да го хванат и оковат в желязо. Господарю, защо да е до вечера? Нали ще бъде пиршеството? Именно. Тук, в тази зала, ще му свалим главата за радост на празненството. Окорсис, заповядай, Ювиги хане. Ще отидеш при баща ми в малкия дворец. Предай му моята повеля до вечера да присъства на пиршеството. А ако откаже, ще му кажеш, че имаш заповед да го оковеш и да го доведеш със стража. Това ще го стресне. Същото предай и на Есхач. Но няма да викаш. Не мога да търпя това чучело. 100 машали забучени на железните подставки по стените на престолната зала със сухо пръщене хвърляха обилна светлина върху празничните трапези. Горед на княжеския подиум седеше Владимир в цялото великолепие на богатото си ханско облекло. Той носеше кафтан от тежко червено кадифе, обшит с златни нишки, пристегнат с майсторски гравиран златен колан.
Под кафта наличаха тъмно-жълтите му гащи, натикани в червени меки ботуши. Въпреки, че беше на 55 години, ханът имаше висока, права и жилава снага, която бе наследил от баща си, общо взето, необичаен ръст между чистокръвните българи. Косите му, в които нямаше нито един бял косъм, бяха прибрани според българския обичай в три дълги плитки, спуснати на раменете. Имаше главато ръбесто, с изпъкнали скули лице, тънки смолисти вежди и черни очи, които разгулният живот бе лишил от някогашния им блясък. Носът му бе прав, остър, но с чувствени широки ноздри. Дълги, провиснали отстрани, мустаци скриваха устните му, а под тях се очертаваше малка вдлъбнатина на брадичката му, белек на непримирима упоритост. Сега пред хана бе поставена правоъгълна масичка, отрупана с златни и сребърни блюда с месо и плодове и стройни, пишно гравирани златни кани с вино. Но ханът не посягаше нито към блюдата, нито към стаканите и гостите му, които седяха на ниски столчета край малки маси от двете страни на залата, с любопитство и изненада се споглеждаха. За пръв път Владимир не бързаше да даде знак за откриване на пиршеството. Ханът почака още малко. После скимване на глава повика Ичир Губуила Окорсис и му прошепна нещо. Окорсис излезе, върна се скоро и отдалеч кимна утвърдително. След малко вратата повторно се отвори и в нейното очертание се показа старият княз Борис, който се облягаше на ръката на есхач. Залата онемя. Никой не бе очаквал да види тук есхач, а идването и на Бориса доведе боилите до изумление. Борис се огледа. Очите му мятаха светкавици. С мълчалив жест Владимир му показа крайната масичка, отреждана обикновено за най-нишите посан гости. Борис и есхач спокойно прекосиха залата и седнаха на ниските столчета. Ханът вдигна чашата си, която изкусен златар бе изковал като извит рок. «На здраве! На здраве!» отговори гърлено хорът на благородниците. Само Борис и есхач не посегнаха към чашите си. «Защо, драги татко?» иронично подхвърли през залата Владимир, «не вдигнеш чашата си». Старецът отговори с глух, но твърд глас. «Не мога да пия вино там, където Крум е редял своите закони, където великият Омуртаг е подписвал победните си договори с византийци, франки и маджари, където аз поставих българската корона на главата си и приех Христовата вяра. Това вино осквернява паметта на бащите ни». Предизвикателството бе запратено право в лицето му и Владимир смъка преглътна обидата. За българите паметта на дедите беше свещена и онзи, който не я тачеше, се смяташе опозорен завинаги. Някога внуците ни ще казват още. Където и великият хан расата вдигаше пълна чаша за прослава на всемогъщия Тангра. Не, те ще казват. Някога в тази зала се говореше за бран, за славни подвизи и велики дела, а безумният княз Владимир я превърна в място за пиянство, гощавки и разпутство. Ханът остави чашата. «Остър е езикът ти, старче, но накриво реже. Добре, да не пием, докато ти си тука. Да пристъпим тогава към онова празненство, което съм подготвил нарочно за тебе». Той плесна три пъти с ръце. Разтичаха се слуги и роби, разтлаха алена черга в средата на залата и туриха върху нея кръгъл пън. После няколко стражи въведоха обезоръжения с оковани на гърба ръце копан винех. Младият воин забеляза кръглия пън, пребледня и залитна. После се съвзе и изправи глава. Той разбрал честа си, знаеше, че не може да чака милост и реши да умре като боец. Огледа се бавно и срещна погледа на есхач. Тъй ли ми се отплати за верността ми? Мълчаливо казаха очите му. Есхач издържа погледа му. После издигна очи нагоре, като че призоваваше небето за свидетел и поклати отрицателно пръст. Винех кимна глава,
от блестящите въгленчета в очите на стария Боил, от бледността му и от знака той бе прозрял истината. Този човек, високо произнесе Владимир, е копанът Винех. Той бе отрупан с милостите ми, а ми отвърна с подлост и предателство. Затова ние ще го изпратим да служи на вечните духове на земята, за прослава на боговете и за назидание на онези, които ще поискат да следват делата му. Паган! Напред пристъпи едно неимоверно пълно тяло, поставено върху чифт къси, тънки и криви крака. Заповядай, Ювиги хане! Пискливо изговори хан Боилът Коловър, като напразно се мъчеше да стори поклон. Започвай! Стражите свалиха Винех на земята, обърнаха го по гръб и поставиха врата му на пънчето. Бърборейки неясни заклинания, Паган направи три кръга около жертвата, като ръсеше вода и вино и от време на време поглеждаше към небето. Есхач и Борис бяха смъртно пребледнели. Вадички пот се стичаха по лицата им. Но и хан Боилът. Коловър не се чувстваше много по-добре от тях. Тази беше първата човешка жертва, която трябваше да принесе. И това караше страхливото му сърце да примира. Преплиташе стъпките му. Боговете ще покажат доволни ли са от нашия дар. Изпищя пак обичайните обредни думи и като се препъваше, приближи със свещения нож към жертвата. Боязливо замахна, но разтрепераната му ръка не улучи. Лош знак! Зашепнаха удължилите врат Боили. Удри право! Заповяда пак Владимир. Паган затвори очи и удари силно с ножа. Но ударът не попадна в разголения врат на Винех, а разкъса бузата му. Струйка алена кръв се проточи по дървеното пънче. Режи хубаво, Колачо. За пръв път проговори Винех. Режи и направи място за онзи. Той сплю кървава храчка по посока на престола. И неговият ред скоро ще дойде. Исус е с тебе, Винех! Разнесе се гласът на Бориса. Разгневен, скръвясали очи и издути жили на челото. Владимир скочи от престола и масичката с блюдата и каните отхвръкна по стълбите на подиума. Той прекрачи надолу, грабна свещения нож от разтреперената десница на хан Боила Коловър и с твърда ръка промуши врата на жертвата. Бликна кръв и образува черна локвичка върху чергата. Владимир не дочака хан Боила Коловър да разгадае по кръвта волята на боговете, а почти без да я погледне, обяви. Духовете на земята приемат с доволство нашата жертва, но искат и други, нови жертви. Той погледна към баща си. И те ще ги имат, заклевам се. Старият княз се изправи и посочи с пръст към Владимира. Да, ще ги имат. Всички в залата бяха изтръпнали. Високата му и слаба осанка, белите коси, разпилени върху черната власеница, костеливият пръст, насочен с пророческа твърдост към хана, всичко му придаваше нещо необикновено, свято или демонично. Ще ги имат, повтори той. Отмъстителят идва. Убойте се, нещастници. С твърда и широка крачка старецът излезе от престолната зала. Есхач го придружи. Никой не посмя да ги спре. Владимир остана няколко мига прав и замислен. После бавно се качи на трона си. Слуги се спуснаха да вдигнат още топлото тяло на жертвата. Гръмнаха зурли и сазове. Полуголи танцувачки се втурнаха между масите и завъртяха шеметен танц. Но Владимир не ги и поглеждаше. Багатур, юнак, герой. Почетна титла, давана от хана. Ювиги, велик, велики. Апсида, полукръгла сводеста част, понякога издигната на високо, намираща се в дълбочината на зала, църква и пере. Бронзов колан носили нишите управители и военачалници.
Тангра, бог на небето и върховен бог на прабългарите. Преди да продължим разказа си, нека се запознаем с великопрестолната плиска. Когато два века по-рано хан Исперих спря ордата си на стан в китната котловина при старото малко славянско селище Плиска, никой не можеше да предположи, че то един ден ще стане славен столичен многохиляден град и престолнина на българските ханове. Впрочем, и по времето на Владимира Плиска не можеше да се нарече град. Тя пак приличаше повече на добре укрепен военен стан, отколкото на тих и спокоен град. Столицата на българските ханове и князе бе разпростряна върху огромна площ, приблизително колкото площа на най-големите градове на онова време. Околовръст бе обградена с трудно превземаемо укрепление. Още от времето на Испериха бе издълбан дълбок и стръмен ров, а пръста от него бе насипана от вътрешната страна. Така че до рова се образуваше висок около 6-7 човешки ръста вал. Общо дължината на рова и вала беше такава, че добър скороходец трудно можеше да ги обиколи за половин ден. Върху площадката на насипа здрави и забити на гъсто в земята дървета образуваха силно прикритие за защитниците. На всяка от четирите страни на рова имаше по една яка порта с бойни стражеви кули и подвижен мост над изкопа. Вечер стражите вдигаха моста и тогава никой, ни човек, ни дявол, не можеше да се промъкне в крепостта. Самата столица се състоеше от външен и вътрешен град. Вътрешният град, или както още го наричаха по онова време, ханската твърд се намираше приблизително в средата на външния. Делеше ги здрава крепостна стена, в която всеки нашественик би могъл да си струши главата. Тя бе дебела и висока, изградена от грамадни дялани камъни. Въглите на стената имаше кръгли кули, а по правите и страни – петоъгълни. Горе за прикритие на защитниците бяха изградени зъбери, амбразури и палисади. Във вътрешния град живееха князът и най-приближените му благородници. Князът разполагаше с два двореца. Единият наречен Големият дворец бе представителната сграда на княжеството. В нея на целия долен кат бе просторната престолна зала, дълга повече от 40 крачки, в единия край на която върху малък подиум в вдлъбната в стената апсида стоеше обкованият със злато престолна самодържеца. На горния кат бяха залите за пиршества и съвети, княжеските писалища и писмохранилища, където неуморни нотари от сутрин до вечер дращеха с пъчите пера по пергаментите. Както вече видяхме, жадният за удоволствие Владимир обичаше да устройва пиршествата си в тронната зала. Откак баща му, старият княз Борис, се бе върнал от манастира, той се бе пренесъл да живее в горния кат на големия дворец, а се веселеше в долния, в престолната зала. Преди Владимир хановете обитаваха малкият дворец. Ограден с една последна защитна стена, малкият дворец всъщност се състоеше от множество сгради. Удобното и голямо жилище на княза, издигнато на три ката, с красиви сводове и чердаци отвън, имаше трудно изброими помещения. Освен покоите на княза и на неговата катун, тук се намираха прохладни сенчести стаи за лятото, топли зимни стаи, които по хитроумен начин се загряваха от скрити пещи и отоплителни канали под тънката каменна настилка, трапезни стаи и кухни, жилища за многобройните слуги и прислужници, бани и съблекални. По времето на Владимир тези бани не работеха, а бяха превърнати в складове за храни и покъшнина. А тъй като той не обичаше да чете и не се интересуваше от книгите, огромната дворцова библиотека, в която неговите мъдри предшественици бяха събрали много стари книги и ръкописи, бе пренесена от горния кат на големия дворец и струпана безразборно в съблекалните на малкия. Вътре в оградата на малкия дворец бяха разположени още дворцовата църква, която Владимир се бе заловил да превърне отново в физически храм, щерни за вода и складове, жилища за многобройните стражници, слуги и роби. Освен двата двореца във вътрешния град, бяха и къщите на Кавхана,
хан Буила Коловър, и Чирго Буила и на още няколко най-верни на княза благородници. Четири здраво укрепени порти съединяваха вътрешния с външния град. Те имаха отвън желязна врата, която се спущаше и вдигаше отвесно по нарочни олии в камъните. И отвътре втора от дебело дъбово дърво, обковано с желязо. Всъщност, външният град далеч не приличаше на истински град. Той съвсем не бе плътно изпълнен с къщи, дворове и улици, а се състоеше от отделни малки селища, по-близко или по-далеч едно от друго, с празни места, сипей и ливади помежду им. Излезеше ли от източната, тържествената порта на вътрешния град, човек се озоваваше в селището на заможните жители, изпаднали като есхач в немилост буили, багаини и по-дребни велможи, богати купци и земевладелци. Те имаха хубави изградени с камък и дърво къщи на един или два ката, с просторни дворове, из които търчаха слуги и се носеше цвиленето на коне, блеенето на големи стада овце, мученето на крави и волове. Тук, в това селище, беше и гордостта на Бориса, великолепната и поразяваща със своите размери архиепископска църква, която пустееше заключена, откак архиепископът Йосиф беше затворен. В южната част на външния град бяха купците. Тук по многобройните сергии можеше да се види всичко, което блазнеше окото. Скъпи платове от немско, златни и сребърни украшения от Византия, милански стоманени брони и шлемове, дамаски оръжия, а местните майстори и селяците от околността показваха своите храни и грънци, добитък, любимите на простолюдието медени питки, делви с вино и медовина, разноцветни кафтани и ботуши и какво ли още не. От ранно утро до късна вечер тук се носеха гръмливите в подканяния на продавачите, скитаха шетливи стопанки и зепачи с празни джобове, мустакати войни подрънкваха оръжията си и ловки крадци дебнеха кога случаят ще им даде възможност да изпробват своето умение. В западния край бяха занаятчиите. Тук до крепостната стена, където се намираха просторните княжески обори, бяха грънчарите, които върху скрибуцащи колела правеха своите амфори, купи, делви и малки, красиво изписани паници. По-нататък, близо до големия вал, кънтяха на ковалните на почернелите от сажди ковачи, прочути майстори на оръжия. Пред работилниците на месарите съхнеха на слънце пастърми и суджуци. Кожарите правеха здрави юзди и хамути, красиви бутуши за богаташите и неощавени цървули за простолюдието. Най-тихо и чисто беше при златарите, които с приведени гърбове грижливо дълбаеха различни украшения, с каквито те самите никога не можеха да се накичат. Северният или горният край на Плиска изобщо не приличаше нито на град, нито на село. Тук по обширни ливади пасяха стада, препускаха чарди от пъргави дребни кончета. Малоимотни земеделци бяха оградили малки нивички с колиба в единия край, единственото им имане. Техните жилища съвсем не приличаха на богаташките. Тези бедняци се подслоняваха във влажни землянки или в сламени колиби, където летните дъждове и зимните ветрове свободно проникваха. А често пъти цялото им имущество се състоеше от една черга и няколко ощърбени, полусчупени гарнета. Такъв беше престолният български град, пъстър и шумен, жужащ като кошер, град на труда и безделието, на порока и смирението, на разкоша и нищетата. Ровът във форма на неправилен четириъгълник имал обща дължина. Каме и обграждал квартал, каме площ. Крепостната стена била дебела М, а вероятно достигала М височина. Катун – старобългарското название на жената на хана. Багаин – благородническа титла, по-ниша от Буил. Купци – търговци. Така наречената архиепископска църква в Плиска била дълга метра.
През един топъл септемврийски следобед във Великата престолнина цареше необикновено оживление. Този ден сякаш бе най-голям празник. Наковалните на ковачите мълчаха, гранчарниците бяха онемели, сергиите на купците постееха. Всички, мало и голямо, беден и богат, се бяха струпали край празнично украсения път, който свързваше големия дворец с източната порта на вала. А днес този път бе съвсем неузнаваем. Каменната му застилка изобщо не можеше да се забележи под дебелия килим от чемширени клонки, цветя и шарени черги. Около него тълпата шумеше, блъскаше се, на места се разменяха ругатни, другаде, песници. Всеки се мъчеше да бъде напред, да си осигури местенце, откъдето да вижда най-добре. Стражи, облечени в най-хубавите си дрехи, напразно сновяха надолу нагоре и се мъчеха да въдворят някакъв ред. Пред външния вход на вала се бяха строили стотина стражника от личната свита на Владимир и техните изпънати стройни тела и ослепително лъснатите им брони и шлемове, които блестяха под ниските лъчи на слънцето, караха хилядите зяпачи да тръпнат от завист и възхищение. На кулите при източната порта на ханската твърд, уловили лъха на планинския ветрец, се вееха разноцветни прапорци и конски опашки. Плиска се готвеше да посрещне пратениците на могъщия немски крал Арнулф. Не мина много време и далеч от към изток се вдигна облак прах. Идваха. Тълпата за последен път зашумя и после изведнъж утихна така, че се чу дори лаят на гладните кучета на горнокрайненците. Пратениците, внушителна група от 20 конника и 3 колесници, придружени от още 30 български съпровождачи на коне, приближиха на около един хвърлей от вратата и спряха неподвижни. Един тръбач издигна до устните си дълга, права, непозната по тези краища тръба, и от нея излетяха игриви бодри звуци. В отговор на двете коли до портата изникнаха по четирима войни с медни рогове в ръце и свириха приветствен сигнал. Тогава от групата на чужденците излезе напред млад, русокос Херолд, с пъстра дреха и чудновати къси бухнати гащи, който извика високо на латински. Мирни пратеници носят вест и поздрав на великия български княз Владимир от Арнулф, могъщия крал на всички немци. Лично кавхана цок излезе от вратата, поклони се и отговори за зубрените също на латински думи. Влезте с мир, ще бъдете скъпи и любими гости на преславния български княз. Групата отново се придвижи напред. Стъпките на конете и скърцането на колесниците потънаха в мекотата на застилката и в радостните и очудени възгласи на тълпата. Какви смешни одежди, казваше един. Какви жълти коси, слисано бърбореше друг. Колко злато има по тях, възторжено повтаряше трети. Със студени, безизразни лица, пратениците преминаха сред множеството, провряха се под свода на вътрешно крепостната врата и спряха на широката каменна тераса пред големия дворец. Сега лицата им изведнъж се промениха. Те никога не бяха очаквали да заварят такова великолепие и богатство в столицата на едно племе, което обикновено наричаха варварско. Те слязоха бързо от конете, изтупаха се от прахта, слугите вдигнаха раклите с подаръците и всички с бавни, тържествени стъпки изкачиха няколкото стъпала към тронната зала. Тук ги срещна и чиргобоилото Корсис и с мълчалив жест ги покани да влязат. Пратениците пристъпиха напред, влязоха в залата и за втори път останаха слисани. Престолът, на който според установения церемониал трябваше да ги чака, князът, беше празен и само купчина благородници в подножието му се споглеждаха смутено. Но кое всъщност бе накарало Владимир да измени на така добре познатия му дворцов етикет? Къде се намираше той? Докато целият град се бе струпал край източната порта за посрещането на големите гости, почти никой не бе обърнал внимание на една невзрачна опрашена черна колесница,
са също така черни пердета на прозорчетата, която бе влязла в града от към юг. Тя издрънча. По подвижния мост прекоси пустите улици на външния град, навлезе във вътрешната крепост, после проникна и зад оградата на малкия дворец и тежко спря пред жилището на князете. Бледен, с искрящи от вълнение очи, от сградата се показа старият Борис, като се подпираше на крепката десница на Наум. «Сега!» «Сега!» шепнеше той. «Сега ще видиш, брате Науме, какъв левент е моят Симеон. Ах, светлата опора на моите старини най-сетне дойде!» Но Симеон не излезе веднага от колесницата. От капрата се смъкна стар слуга с рунтави дебели прошарени мустаци и се засуети наоколо. «Ох, ще умра!» повтаряше Борис, като притискаше с ръка сърцето си. Слугата най-напред откачи голяма ракла, завързана отзад на колесницата, но ръцете му не я удържаха, изпуснаха я и от нея се разсипаха купчи на книги и дебели свитъци. После отвори вратичката на колесницата и заизважда още книги, дебели фолианти, рула ситно изписани пергаменти, докато на стъпалата на двореца се образува внушителна по размери купчина. Едва тогава приближи до вратичката и се поклони. Първо се показа една бледа, безкръвна ръка. Пръстите й потърсиха опора в дръжката на вратичката. След това се появи полата на черно сукнено расо. Един крак полека се облегна на стъпалото. И най-после пътникът слезе на земята. Той беше висок, попрегърбен от дългите бдения над книгата и от цялата му фигура лъхаше кротост и безсилие. Не носеше шапка и дългите му къдрави кестеняви коси се спущаха върху раменете. Къдрава брада скриваше долната част на лицето му. Виждаха се само челото и бузите му, които бяха изпити и бледи, много по-бледи дори и от лицето на престария Борис. Симеон застана до колесницата и вдигна глава. Слънцето, на което той очевидно не бе привикнал, го заслепи и той запремига безпомощно. От един от горните прозорци на двореца прозвуча висок и подигравателен смях. Смехът на Владимир. Борис оброни глава. По бузите му се стекоха скръбни сълзи. Владимир спокойно изкачи стъпалата на подиума, седна на престола, отметна с привичен жест трите плитки на косата си и облегна ръце на меча. На лицето му бе изписано толкова нескривано удоволствие, че немците пристъпиха през залата по-твърдо и обнадеждено. Единият от тях, възрастен човек с благородна осанка, излезе малко напред, размаха украсената си с перо шапка и направи поклон, който много зачуди българите. Вместо да падне на колене и да привие кръст, той само протегна единия си крак, сви другия и приведе глава. Слава на твоя меч! Щастието и победата да бъдат винаги с тебе и с княжеството ти, произнесе той на латински. Тълмачите бързо преведоха думите му. Владимир кимна одобрително. Аз, продължи пратеникът, рицарят Хуго фон Бернхейм, марграф на Тицен и Елтштадт, уста и ухо на славния ми господар Арнулф, крал на всички немци, ти заявявам. Нося ти привет и дружеска прегръдка от моя владетел. Бъди добре дошъл ти и хората ти, отговори Владимир и тълмачите побързаха да превърнат думите му в латински. В моя дом вие ще бъдете скъпи и почетни гости. Като скромен дар от моя властелин приеми, о светли княже, тези нарочно за теб изработени неща. Пажовете и херолдите излязоха напред и оставиха в краката на княза топове от тежко кадифе. Един нож с тънко лезвие издръжка, покрита със скъпоценни камъни, и два златни бокала, по които с ръчни ръце бяха гравирали ловни сцени. Ако крал Арнулф и Хуго фон Бернхейм бяха очаквали, че те скъпи дарове ще направят впечатление на българския княз,
То се бяха много излагали. Почти без да ги погледне, Владимир кимна с истинско варварско безгрижие на прислужниците и те отнесох даровете. Капки в морето на несметните богатства, които изпълваха двата двореца на Плиска. Тази действително царствена надменност отново смути немския рицар. Моят властелин, който отдавна иска да установи дружеска близост с тебе, ме изпрати. Приемам всичко. С несравнима небрежност го прекъсна Владимир, а лицето му продължаваше да сияе от доволство. Днес е щастлив, много щастлив за мен е ден. Затова и милостите ми ще се излеят върху вас. Всичко, каквото иска моят брат Арнулф, ще бъде изпълнено. Той е много малко, светли княже, побърза да каже рицарят. Единственото желание на моя господар е да престанеш да доставяш сол от твоите солници на онези диви муравци и на техния богоненавистен светопълк, който непрестанно крои пагубни планове срещу немския род. Да бъде, реши Владимир. Ти, рицарю, друг път ще ми кажеш причината за това желание на Арнулфа. Но то ще бъде изпълнено. От днес нито щипка сол от моите карпатски солници не ще премине повече границата на Светопълка. А вие оставате мои гости. Още тази вечер във ваша чест ще уредя голямо празненство, да видите какво значи да имам щастлив, много щастлив ден. Владимир се изправи. Пратениците се оттеглиха зад нишком. Тълмач, преводач. Несправедливо ме упрекваш, татко, кротко каза Симеон. Какво е моето провинение? С какво заслужих тежките ти думи? Ти прочете писмото ми, нали? Прочетох. Затова съм и тука. Е, тогава знаеш, че аз те повиках не за хрисими приказки, а за дела, за мъжествени дела. А ти? Ти хленчиш като баба, говориш като Светото писание и сигурно не знаеш от коя страна се хваща мечът. Симеон стоеше с наведена глава. Светлата му брада се стелеше на вълни върху расото му. Нима искаш да те лъжа. Татко, смирено възрази той. Аз не съм човек на меча и на делото. И да не си, ще станеш. Трябва да станеш. Но аз не мога, горещо призна Симеон. И не е моя вината за това. Виж, татко, тигърът не учи детето си да мърка галевно като котка, а го учи да хапе, да дере, да къса. А котката още от малка се учи да се гали, да се умилква. Затова тигърът е тигър, а котката – котка. Какво научих аз досега? 14 години прекарах във Византия, преминах Магнорската школа, изчетох както никой друг мирил библиона, усвоих 7-те свободни изкуства, философията и знам наизуст всички писатели от Омира до нашия Тудор Доксов. Не изпълних ли по този начин именно твоето желание? И защо сега ме обвиняваш? Защо ли? Удари с костеливия си песник Борис по масата. Есхач на уме, чувате ли го? Той пита, защо го обвинявам. Затова, буквоядецо, защото ти си на 28 години. А като бяхме на 28 години, и аз, и братята ти, и Есхач, можехме като стиснем клон, да изцедим вода от него. Да, ти си на 28 години, а аз на 80. И сега, тъй както сме с власениците, да премерим сили с мечове в ръка, аз ще те надвия и ще ти отрежа главата като на пиле. Ето за това те обвинявам. Четиримата събеседници седяха в горницата на Бориса, чиято монашеска скромност съвсем не приличаше на пишното великолепие. На престолната зала, където по същото време Владимир разговаряше с рицарят Хуго фон Бернхайм. До сега говореха само бащата и синът. За пръв път се намеси и Есхач. Прав е баща ти, Симеоне. Неговата воля и Христовата вяра, на която служиш, те зоват да оставиш книгите и да поемеш в ръка меча. Но тъкмо Христовата вяра ми забранява да улавям меча, да си служа с насилие. Лъжеш се, нещастнико.
почти изкрещя на ум. Не беше ли Исус най-праведният от всички праведници, който взе камшика и изгони търговците от храма Господен? Да, но пак Исус казваше: «Отдай кесаревото кесарю и Божието Богу». «Боже!» – възкликна Борис, като обърна очи към небето. «Защо ме наказваш така?» После запита иронично сина си: «Що ме така, защо дойде? И какво смяташ да правиш тук?» «Дойдох, татко, за да има кой да те утеши с блага дума в тежък час. Аз имам нужда от здрава десница, а не от женски утехи. И да поработя на спокойствие». Има една интересна мисъл в Откровението на Йоанна, върху която съм намислил да напиша трактат. «Млъкни!» – извика страшно Борис. «Млъкни и се махни от тука. Да не те виждат очите ми. По-добре съсел да беше родила майка ти, отколкото такъв син». Сондуке се усмихна доволно и от тази усмивка пълното му лице стана кръгло като месечина. «Отлично, Сондоке, отлично!» – радостно възкликна Владимир. «Отлично! Хубава вест ми донесе ти. Да, ти доказа, че наистина си заслужил пояса, който ти дадох, и че скоро ще трябва и за сребърен да помислим. Вземи сега тази кесия и продължавай да си отваряш ушите. Чакай, иди кажи на добрия ми братец да дойде при мене». Владимир почака слугата да излезе и се обърна към своите приближени, като радостно потриваше ръце. «Чухте ли, а чухте ли какъв брат си имам? Не можете да си представите с колко радост е изпълнено сърцето ми. А вие какво? Сякаш не се радвате. Как, Ювигихане?» «Разбира се, че се радваме», раболепно побърза да отговори Паган. «Щом гневните облаци се разсейват по челото ти, значи наистина всичко е надобре». «А ти, Окорсис, господарю, нека думите ми да не те разсърдят. Аз мисля, че само мъртвият враг не е враг. Какво искаш да кажеш?» «Сви вежди, Владимир». Войникът, като върви напред, първо се оглежда дали е чисто зад гърба му. Зад твоя гръб е само Симеон. Той единствен може да има някакъв лъмтеж за престола ти. Говори, де, говори. Не спирай по средата. Аз мисля, господарю, че ако му се случи нещо, непозната болест да го прати в гроба, като Гавриил, или разбойници да го нападнат като Яков, ти ще си завинаги спокоен. Глупак си ти, Окорсис, това ще ти кажа аз на теб. Мислиш ли, че болестта на Гавриил и разбойниците на Яков измамиха някого? Вятър. Всеки знае кой довее и болестите, и разбойниците. И роптаят, всички роптаят. Не само кучетата славяни, но и здрави българи мезуват братоубиец, палач и какво ли още не. А ако сега прелее чашата, пък има ли и нужда? Гавриил и Яков бяха християни, но стрелата на единия от 50 крачки улучваше картица в дупката й, а другият с един удар на меча отсичаше 20-летен бор. От такива имаше защо да се страхувам. Почакай да видиш Симеона. Той и муха не може да убие. Не, не, няма да те послушам. Напротив, ще го обсипя с милостта си, та всеки да каже: не е християнин расата, но сърце има за 100 християни. Така ще, тихо, господарю. И със кацок. Чувам стъпки. И наистина след миг една от страничните врати на престолната зала се отвори и влезе Симеон. Огледа се, после високото му отпуснато тяло забърза към подиума, докато краката му се препъваха в дългото расо. Симеон изкачи стъпалата, коленичи и целу на края на братовия си кафтан. «Стани, братко Симеоне, стани! Не стой на колене пред мене, любещия те брат!» «Не, господарю, нека така да изкажа радостта на душата си, че пак се върнах, за да стана най-верен от верните ти люде». «Стани, Симеоне! Ти не си ми слуга, та да коленичиш в нозете ми и да целуваш дрехата ми». «Не, ти дори занапред
и поклон може да не ми сторваш, а ще седиш тук, от дясната ми страна. Такава е волята ми. Ела, ела да те прегърна по-братски. Владимир пръв обгърна отпуснатите рамене на брат си. Така, вземи сега едно столче и ми разкажи къде прекара 14 лета и 14 зими. Въпреки поканата, Симеон остана прав. Той знаеше, че никой, дори и Катун, не може да стои седнал до хана. Ще ти разкажа, господарю. Не, господарю. Симеоне, а братко ме наричай. Както някога, за тебе аз пак ще бъда Расате или Владимир, както сам си избереш. Твоя воля да бъде братко. Аз, както знаеш, изпълних бащината воля и преди 14 години заминах да се уча. И все в Цариград ли остана през всичкото това време? През всичкото, братко. Но като замина, ти беше живо и пъргаво момче. А сега, не се обиждай, си станал някак си булнав и хилъв. Там аз обръщах внимание не на тялото, а на душата. Изкарах магнаурската школа. После дълги години ден и нощ четох в Мирио Библиона под ръководството на вещия във всички науки Фотии, а след него, заедно с патриарха Стефан, брата на императора Лъв Философа. Изучих много неща, братко. Вещ съм по граматика, риторика и диалектика, познавам из основи и аритметиката, и геометрията, и астрономията. Пък и езици доста научих. А от това, братко, тялото не става по-яко. Така-така. Друг път ще ми обясниш какво означават всички тези неща, които си изучил. А нашият баща доволен ли е от знанията ти? Лицево на Симеон се помрачи. Неподправена тъга засенчи сините му очи. Ови не, братко. Не е доволен от мене, баща ни. Защо? Та нали ти неговата воля си изпълнил? Нали за него си натрупал толкова знания? Та, както чувам, дори полугрък са те нарекли. Така е и все пак той е недоволен и незаслужено ми надума много лоши приказки. Той, братко, нещо не е доволен от тебе и искаше нас брат срещу брата да опълчи. Пък аз отказах и той ме прокле и изгони. Докато разказваше това с наведени очи, Симеоновата брада потръпваше. Владимир за втори път огледа победоносно буилите си. Не тъжи, брате, не тъжи. Ще му мине на стареца. А ти сега с какво смяташ да запълваш времето си тука? Стига да не ти преча, най-голямото ми желание е да продължа науките си, да чета пък и един трактат съм намислил да напиша. Но ако някой път имаш нужда от знанията ми, като роб предан ще ти бъда. Не искам от тебе робска преданост, братко, а само братска любов. Да ти кажа откровено, аз побих искал да ми бъдеш другар в пиршествата и лува, но щом сърцето те тегли към книгите. Нали ще мога да преровя и книгите, събрани от дедите ни? Не ще и питане. Дори ако искаш, ще ги преместим в някоя слънчева стая, защото сега са в старите съблекални до банята. Няма нужда, братко. Очите ми и без това свикнаха със светлината на вощениците и се отучиха от слънчевия блясък. Но обещай ми, че ако имаш някаква потреба, на часа ще се обърнеш към мене. Монахът се поклони утвърдително. Пък и аз имам едно желание, Симеоне. Днес дойдоха в Плиска едни жълтоглави немци и до вечера в тяхна чест ще бъде голямо тържество. Искам и ти тук, от дясната ми страна, да бъдеш. Да те видят и българи, и чужденци, и занапред с подобаваща почет да се обръщат към тебе. Владимир забеляза, че брат му се смути и запита. Какво не желаеш ли? Едно нещо ме смущава, братко. Днес е петък, а аз съм дал обед в петък да не вкусвам блажно. А, това ли било? Ти ако искаш, яш ако искаш, гладувай, но тук бъди, Симеоне. А сега иди и си почини от пътя, братко. Владимир едва дочака Симеон да излезе от залата и радостно тупна с длан по облегалото на престола.
Е, Окорсис, стар дръвнико, кой от двама ни имаше право? Никой не знаеше по-добре от Ичирго Буила, че дори и една педя не отделя ханската веселост от ханския гняв. Пък и наистина бе сгрешил. Затова той побърза да се хвърли по очи пред хана, да целуне кафтана му и да извика. Прости ми, господарю, дори и Тангра не може да се сравни по мъдрост и прозорливост с тебе. Така е. Самодоволно се съгласи ханът. Трябва да познаваме людете от един поглед. Но ако видя, че в главата на Симеон започнат да се мяркат и други мисли. Той не се доизказа, но всички разбраха какво искаше да каже. Магнорска школа, прочуто през средновековието училище в Цариград, основано от императора Варда. Негов най-добър преподавател бил патриарх Фоти, политик, духовник, дипломат, историк и учен. Магнорската школа изиграла голяма роля за българската култура. В нея, освен Симеон, са получили образованието си също Кирил, Йоан Екзърх и други просветители. Мирио Библион, огромна библиотека в Цариград, събрана от патриарх Фотий. Седем свободни изкуства, седем основни дисциплини, преподавани в Магнорската школа. Делели се на тривиум и квадриум. Освен тях, в школата се изучавали също така философия и произведенията на древните писатели. Тудор Доксов, средновековен български писател, съвременник на Симеона и вероятно негов братовчет. От него не е запазено нито едно собствено произведение, а само преписът на словата на Севе Атанасий Александрийски, направен от Тудор Доксов по превода на епископ Константин по лична поръка на цар Симеона. Откровение на Йоанна. Последна част на Новия завет на Библията. Лъв VI, римско философ, византийски император. Полугрък, титла, дадена на Симеон в Цариград за неговите изключителни способности и култура. Нямаше човек на земята, който да може да се похвали, че познава живота на Хорациус Барка. Не го познаваше нито Хуго фон Бернхайм, с чиято свита той бе дошъл в столицата на българите, нито дори крал Арнулф, който го бе изпратил на това далечно пратеничество с тайната надежда, че няма да го види повече. Защото не беше тайна, че Хорациус Барка бе опасен както за враговете, така и за приятелите си. За него разправяха, че бил сицилиец и това изглеждаше твърде вероятно. Тъмната му кожа, черните му блестящи очи, тънките, сякаш насмешливи мустаци и косите с цвета на гарваново крило, всичко у него говореше за човек, роден и отрасъл под лъчите на южното слънце. Той самият не обичаше да говори за себе си. Само понякога, когато виното бе развързвало езика му, той бе споменавал за службата си при франкския крал, за кръвопролитни походи в далечна Испания, за пратеничества в заледените земи на скандинавците, за двубой, пиршества и жени. Наричаше се сам рицар, но никой досега не бе посмял да го запита от кого е получил шпорите си. Защото едно беше безспорно, по четирите краища на света навярно нямаше друг човек, който така изкусно да владее меча. Той беше малко над среден ръст, но правеше впечатление на висок поради тънката си и стройна снага, гъвкава като генуезки меч и силна като тялото на леопард. Познатите му предпочитаха да стоят подалече от него. Беше си спечелил славата на свъдливец и грубиян, който често използва невероятното си умение да върти меча, за да избива неприятните нему хора под формата на честен двубой. Когато вечерта Хорациус Барка влезе заедно с Хуго фон Бернхайм в подредената за празненството тронна зала, той едва благоволи да кимне дръзко и надменно по посока на престола и огледа с нескрито високомерие насядалите край малки маси по дължината на залата български благородници. За голямо негово учудване до първата масичка отдясно на княза,
място, което според всички церемониали на света се отрежда на най-видните гости и по право тази вечер трябваше да се запази за пратениците на Арнулф. Седеше млад и бледен свещеник, а на самата масичка нямаше нищо друго, освен хляб, ряпа и пръстена паница с проста бобена чорба. Засегнат, Хорациус застана прав с разтворени крака и с ръце на кръста и извика обидено. Какво прави на нашите места този недодялан поп? Оплашен от последиците, които можеха да имат за мисията му тези думи, Хуго фон Бернхайм се огледа бързо и с удоволствие забеляза, че тълмачите на княза не бяха още в залата. Това малко го успокои, защото вече знаеше, че нито князът, нито приближените му разбираха латински. Но стана нещо неочаквано. Свещеникът трепна, гъста червенина покри бледото му лице, от смущение или от гняв вената на челото му се изду от допръсване и той отговори смирено, но достатъчно високо, за да го чуе цялата зала, на безупречен латински език. Този недодялан поп е брат на княз Владимира. Вашите места са отсреща. Старият немски рицар замръзна от удивление. Владимир се наведе от трона и запита. За какво говорите, Симеоне? Питаха за местата си, братко. Владимир посочи с ръка на гостите първата масичка от лявата си страна и същевременно помисли. Чуден брат наистина. Дори един толкова обикновен въпрос го накара да се изчерви като мума. От жеста на княза Хуго фон Бернхайм разбра, че свещеникът бе скрил истината от брат си и му отправи един продължителен, пълен с благодарност поглед. После, докато заемаха местата си, смъмри своя спътник, но нито смъмренето беше особено строго, нито Хорациус барка му обърна някакво внимание. Гощавката не започна веднага. Най-напред хан Буилът Коловър извърши заклинанията си. Под смаяните погледи на чужденците той постави сред залата седло и няколко конски юзди, с неясно шепнене ги поръси с вода, после ги обърна и се взря в тях. Никой не знаеше какво точно гледа, но той очевидно остана доволен, защото на кръглото му лице се появи усмивка и със смешно тънък глас обяви. Боговете на нашите деди са доволни от дружбата на славния хан Расате с немския крал Арнулф. Тази дружба ще пребъде през вековете. Едва тогава Владимир вдигна чашата, разнесоха се на здравици и пиршеството започна. Хуго фон Бернхайм през целия си дълъг живот не беше виждал такава варварски великолепна гощавка. Тук се лееха реки от ароматно вино, разнасяха се цели овни, печени на шиш, месо от мечка, сърни и глигани, стотици яребици и пътпъдъци. Приближените на княза отначало седяха на малки столчета, после се отпуснаха на дебелите килими и така, полулегнали, продължаваха да поглъщат неимоверни количества месо и вино. Те ядяха с пръсти, режеха дълги ивици печено месо и обърнали глави нагоре. Бавно ги натъпкваха в гърлата си. След такива големи хапки, те изпиваха на един дъх огромни кани с вино, всяка от които би била достатъчна да събори мъртво, пиян, един несвикнал човек. Особено се отличаваше в пиенето кавханът Цок. Той пиеше направо от бъчвичка и като я вдигнеше, дълго не отлепеше уста от дупката й. По време на пиршеството невидими свирачи изпълваха залата с тиха, но дива и страстна музика, която караше кръвта да се разлудува в жилите. От време на време между масите се втурваха цели рояци, облечени само в тънки полупрозрачни свилени дрехи танцовачки, които извиваха тела в кръшни и сласни игри. Понякога излизаха ловки борци с могъщи мускули, които сплитаха нарочно омазнените си тела в красиви сръчни хватки и предизвикваха неспирните възторжени викове на зрителите. Но най-голямата изненада дойде в самия разгар на пиршеството. Бе излязла една двойка опитни бойци, които с притъпени мечове водеха красив за окото бой. Те се нападаха с устрем и ловкост, спокойно и разумно се отбраняваха,
Мечовете им звънтяха един в друг или по шлемовете, раменниците и кръглите щитове, изобщо във всяко движение имаше толкова бързина, изящество и пресметната сила, че не можеше да не развълнуват зрителите. Те се сражаваха дълго упорито. Единият се биеше главно със сила. Той стоеше с широко разтворени крака, щитът в лявата му ръка го прикриваше, а с дясната нанасяше страхотни удари, които отчекваха частици от железния щит на противника му. Другият му отстъпваше по сила, но очевидно владееше меча с много по-голямо изкуство. Той имаше котешка пъргавина и ловкост, избягваше ударите, прикриваше. Нападаше светкавично и веднага се отдръпваше, за да премине подир миг в ново настъпление. Най-сетне борбата завърши. Първият боец нанесе ужасяващ удар с меча. Другият се престори, че ще подложи щита си, но изведнъж се отдръпна и мечът със свистене процепи въздуха и се заби в пода. Тогава вторият подскочи напред и мушна под раменника. Всички забелязаха успешния удар, пък и малко кръв обагри дрехата на победения. Победителят прибра меча и коленичи пред хана. Владимир го поздрави с няколко думи и му подхвърли малка кесия. Заваляха и други златни и сребърни монети. Боецът ги прибра, поклони се на всички и се приготви да излезе. Неочаквано Хорацио с барка скочи на крака, пристъпи напред и се обърна към Владимира. «Княже, разреши ми да премеря и аз сили с този юначага». Чрез тълмачите си Владимир отговори. «Пази се, чужденецо!» Този боец е прославен майстор на меча. Хорациус вдигна на смешливо рамене и взе от земята търкалящия се меч на победение. Опита острието на пръста си, пък се засмя и го захвърли на страна. «Това са играчки за деца», каза той. «Дайте истински». «Дружбата ми с крал Арнулф не ми позволява да разреша този бой», намеси се пак Владимир. «Остави мечовете, храбри чужденецо», и се улови за чашата. «Ето тук е рицарят Хуго фон Бернхейм. Ако пострадам в двубоя, той ще съобщи на краля, че аз съм го предизвикал». Владимир нямаше какво да противоречи повече и мълчаливо заповяда на слугите да донесат мечове и въоръжение за чужденеца. Победителят от последната битка гледаше смутено и колебливо се местеше от крак на крак. «Знам какво мислиш», каза му Хорациус. «Ти си казваш сега, че ако те победя, ще загубиш живота си, пък ако ти ме победиш, пак ще го загубиш, защото господарят ти ще те накаже. Бъди спокоен. Ето князът ще ти обещае пълна милост и награда, ако ме надвиеш». От височината на престола си Владимир потвърди скимване на глава. «А аз оставям тук тази кесия». Хорациус извади. Добре натъпка на кесия и я остави в краката на княза. «Ако победиш, твоя е. Но пази се, аз съм корав орех». Слугите донесоха здрав щит, броня, раменници и наколенници и ги поднесоха на Хорациус. Но за всеобща изненада той ги отблъсна. «Ще се бия така, както съм. Този човек е луд», възкликна Владимир. Той сам беше един от най-добрите майстори на меча в княжеството и знаеше какво значи да се бие човек без защитни доспехи срещу добър и обкован в желязо противник. Той бе готов да забрани двубоя, но разпаленото му любопитство спря заповедта на края на устните му. Донесоха десетина меча. Боецът избра дълго и тежко оръжие, а Хорациус предпочете един лек и тънък меч, който при размахване се огъваше като върха на разлюляна от вятъра топола. Противниците застанаха един срещу друг, поздравиха се, кръстосаха мечове и битката започна. Окуражен от слабото въоръжение на противника си, боецът започна стихийно и бурно.
Той, безспорен майстор с вярно око и сигурна ръка, се втурна в настъпление, сякаш бе решил с един удар да свърши битката. Но неговото умение беше като детска игра в сравнение с неповторимото изкуство на Хорацио с Барка, изкуство, спечелено от дългите упражнения с най-добрите майстори на меча в Европа. Макар че върху пъстрите си дрехи нямаше ризница или броня, Хорациус се биеше спокойно и на пръв поглед нехайно. В неговите движения, леки и пресметнати, не се забелязваше никакво напрежение. На яростните атаки той отвръщаше с чудно гъвкава защита, преместваше се само с няколко пръста в страни или назад, но това разстояние беше достатъчно, за да премине мечът на противника му покрай него. Друг път той само леко докосваше с меча си оръжието на боеца и от това ударът се отклоняваше далеч от чужденеца. Той не бързаше да напада. Изчакваше противникът му да изчерпи силата и гъвкавостта си. Но когато най-после реши, че е дошло неговото време, изведнъж се промени. Лекият му меч закръжи с такава дяволска бързина, че никой в залата не успяваше вече да го следи, а на боеца се стори, че срещу него има едновременно 10 меча, от които беше невъзможно да се пази. Хорациус Барка нападна. Мечът му се стрелна напред и преряза под брадника на противника му. Още едно късо движение. И шлемът му се търкулна на страна. Втора атака. И той свали единия му раменник. Боецът се смути съвсем, а зрителите полудяха от възторг. С още едно нападение Хорациус смъкна и другия раменник. Всеки в залата разбираше, че чужденецът е пълен властелин в двубоя и че в който и да е миг може да обезглави противника си. Но днес Хорациус нямаше желание да пролива кръв. Той нападна, оръжията се сплетоха, малък, едва доловим жест, и мечът на боеца отскочи на страна и се заби в бъчвичката с вино на кафхана цок. В залата крещяха като луди. Умението на чужденеца беше толкова голямо, така съвършено, че всички сметнаха улучването на бъчвичката за преднамерено постижение на Хорациус. Повече засрамен, отколкото оплашен, победеният бе отпуснал ръце, свел глава и безмълвно очакваше съдбата си. «Заколи го!» – извика Владимир на Хорациус. «Не искам да цапам меча си, княже!» отговори спокойно Хорациус. Той не беше се дори и задъхал. «Дай! Аз ще заколя този некадърник!» Симеон се изправи. Лицето му се бе удължило. Братко, не потапяй ръцете си в кръв. Подари на мен този нещастник. Владимир помисли малко и махна с ръка. «Вземи го!» «Той и без това е годен само за Калугер!» Симеон приближи до победения воин, сложи ласкава ръка на рамото му и го поведе към изхода. «Как се казваш?» «Мостич». «Славянин?» «Славянин», отвърна машинално воинът. «Ти си добър боец, Мостич. Искаш ли да служиш при мене? Аз ти дължа живота си, господарю. Ще умра за тебе. Върви сега, Мостич. Потърси ме утре в малкия дворец. Ще предупредя стражата да те пусне». Докато траеше този разговор, Хорациус Барка обхождаше залата и приканваше да излезе друг срещу него. Но отвсякъде се носеха само шумни поздравления и никой не заставаше насреща му. Накрая той спря връщащия се от вратата Симеон и му викна в очите. «А ти, попе, смееш ли да хванеш меча?» За втори път тази вечер Симеоновата бледност отстъпи място на гъста червенина и за втори път се издувената на челото му. Той помисли, после бръкна в дълбокия джоб на расото си и извади оттам пергаментов свитък и паче перо. «Ето моето оръжие, чужденецо. Да направим тогава един словесен двубой», присмя се Хорациус. «И аз съм християнин. И аз съм чел Библията. Римляните, чийто език говориш, са казвали: „Пази се от човек, който е чел само една книга“», отговори Симеон и полека зае мястото си.
Раздразнен, Хорациус Барка захвърли меча и се приближи към престола, за да прибере кесията си. Владимир измъкна от палеца си един великолепен пръстен с драгоценен камък и го постави върху кесията. Устните му произнесоха тихо: „Този човек трябва да стане мой.“ Златните шпори, според обичая, са били символ на присвоено рицарско звание и се получавали от някой крал след извършване на особени подвизи, най-често победи в двубой, турнири и пере. Осмо римско. Слугата Сундок е издебна Владимир в един от ходниците на двореца и се повали в краката му. „Йовиги хане, спри погледа си върху твоя верен роб.“ „А, ти ли си, Сундок е Багатур?“ „Какво за брат ми, Симеон, ли имаш нещо да ми кажеш?“ „Нищичко не знае за него, господарю.“ „Как те е нищичко?“ Вече две пълни луни изминаха, откак той се върна от Цариград, а ти още нищо ново не си ми казал за него. „Не мога да ти кажа, господарю.“ От ранно утро до късна вечер той прекарва при книгите. Най-напред ги подреди всичките до една, а сега чете денонощно, дори при книгите му носят ядене. А като се прибере да спи, слугата му Мостич като куче ляга пред вратата му. „Той ли му прислужва?“ „Не, прислужва му дядо Продан, старецът, който е бил с него при ромеите. Мостич, славянинът, само го пази. Та от какво толкова се бои брат ми?“ „От нищо. Той ден през ден пъди славянина, но онзи сам по своя воля стои като пазач.“ „Да, робска душа имат тези славянски кучета.“ Замислено изрече Владимир. „А баща ми? Среща ли се той с Симеона?“ От завръщането му не го е търсил нито веднъж. Срещат се само на литургиите, но и тогава не му проговаря. Дори на поздрава му не отвръща. „Вижда се, сърдите. Само есхач от време на време го спохожда. Добър е брат ми. Главата му е пълна с разни книжни глупости, но е добър. Не се излагах в него.“ „А ти, щом нямаш какво ново да ми кажеш за Симеон, защо ме спираш?“ Сондук е хвърли бърз поглед наоколо и каза доверително: „Друго искам да ти доложа, господарю. Багай над Драгота, онзи, дето е голям като дъб, обеща на баща ти да събере славянска дружина, да разруши нашия български храм, пък и на тебе да посегне.“ „Ще го хвана аз, казва, този вероотстъпник, и посред града ще го вържа, та който мине, на лицето му да плюе, тъй говори, и все по меча се тупа.“ Смръщи вежди Владимир. Дълбока бръчка сряза челото му. „Кога го чу така да се кани?“ „Вече шести ден, господарю.“ „А защо едва сега ми казваш?“ „Аз казах на Ичир го боила, но той май се плаши от славянина. Или пък кой го знае, може и Окорсис да е намислил нещо. Нали си е взел наложница славянка?“ Ханът постоя замислено, после, без да каже нито дума повече, бързо закрачи към престолната зала. Край престола вече го чакаха най-верните му люде. Цок, Паган, Окорсис и Хорациус Барка, който напоследък бе станал хански любимец и негов най-близък другар в лува, веселбите и пиянските оргии. Този странен чужденец имаше неуморимо въображение за измислене на все по-нови и по-чудновати забавления, и това му спечели най-голямото уважение на Владимира. Сърдит и разгневен, ханът с бързи стъпки прекоси залата, седна на престола и веднага се обърна към Ичирго Буила. „Окорсис, дръвнико такъв, знаеш ли колко близо е днес въжето до мазния ти врат?“ „Защо, господарю?“ пребледня Окорсис. „Какво съм имал нещастието да се провиня пред теб?“ „Ти си Ичирго Буил. Ти трябва да бъдеш мое ухо и око, да се справиш в миг с всеки, който крои черни мисли срещу престола ми. А ти бдиш ли над мене?“ „Ден и нощ, господарю.“ „Ако изключим приказките на баща ти, в столицата и областите е тихо и спокойно. А чул ли си нещо за заканите на Багай на Драгота?“ „Чух.“ „Сондоке,
Слугата ми каза: Сундок е Багатур. Поправи го Владимир. Е, какво направи ти, след като научи за приказките на Драгота? Да ти кажа откровено, не повярвах, господарю. Познавам Драгота. Той е силен като бик, но си гледа земята, грижи се за нея и слугите му най-богати урожай събират. Не е човек той за бунтове и за държавнически дела, но да събере дружина от славяни като него може, нали? Според мен в сърцето му няма такива мисли, господарю. А на Сундоке аз не повярвах. Верен език ми донесе, че Сундоке ходел да изнудва злато и други богатства от славянските първенци. Отишъл и при Драгота, но Драгота го изгонил с ритници от дома си и сега Сундоке търси мъст и измисля разни небивалици. Този отговор обърка хана. Човек със зло, но безхитростно сърце, той не можеше да се добере изведнъж до истината. Владимир мисли дълго и след това запита останалите. А вие какво ще кажете? И аз, Ювиги хане, започна шишкавият паган, чух за делата на Сундоке Багатур. Чух и за ритниците, които му е подарил Драгота. Сигурно работата е така, както казва и Чиргобуилът. Кавханът Цок обичаше при такива случаи да изчака, докато разбере на къде ще задуха вятърът на ханската воля и едва тогава да изкаже мнението си. Сега той бе забелязал объркването на Владимир, усети, че облаците над главата на Драгота се разсеяха и затова каза: Пази се да съдиш прибързано, светли господарю. Сундоке ти е верен човек, но този път май те заблуждава. Лоша слава ще ти донесе една несправедлива присъда. Аз мисля, че Драгота е невинен. А ти какво ще кажеш, Хорациус Барка? Опитен в изучаването на езиците, за двата месеца, откакто беше в двора на Владимир, Хорациус бе научил достатъчно български, за да може, макар и с грешки, да разговаря без помощта на тълмачите. Аз съм много видял и патил, славни хане. Хорациус отдавна бе разбрал, че в големия дворец на Плиска е много по-полезно самодържецът да бъде наричан хан, а не княз. В много дворци съм живял, с много крале съм говорил, много мъдрост съм събрал. Ето каква е тази мъдрост. По-добре е да пострадат 100 невинни, отколкото един виновен да остане ненаказан. Това е. Владимир не проумя веднага смисъла на думите му, но щом го разбра, и лицето му се проясни. Това оплаши Окорсис. Много пъти вече хитрият чужденец бе налагал мнението си, а това сигурно водеше до отслабване на неговото, на Ичиргобуила, влияние върху Владимира. За него бе съвсем безразлично каква ще бъде съдбата на Драгота, но сега, като спасяваше себе си, той се застъпи и за неговото спасение. Думите на нашия гост са умни, но опасни, каза той. Ако осъдиш един невинен, господарю, народът ще те намрази, ще се отвърне от тебе и пак ще обърне поглед към онези сладкодумни християнски попове. Кой говори за съдене? Възрази Хорациус Барка. Според мен, съвсем достатъчно е на този славянин да се направи една хубава шега. Каква? Запита Владимир. Остави на мене, славни хане. Нека аз бъда шегобиецът, пък после ти ще кажеш думата си. Бодър, свеж и спокоен, Хорациус Барка се яви на утрото пред българския самодържец. Голямо чудо е станало тази нощ, славни хане. Някакви непознати люде са подпалили дома на багайна Драгота и промушили коварното му сърце. Владимир се усмихна доволно, съучастнически, и пак си помисли: този човек трябва да стане мой. Това не е всичко. Като минавах тази сутрин нататък, видях, че на оградата тези люде са оставили бележка на славянски и румейски. Така наказва Тангра онези, които се отричат от него. Е, харесва ли ти шегата, славни хане? Юнак си ти, Хорациус Барка, и аз ще те възнаградя богато. Владимир помисли малко и запита: отдавна едно желание стои на устните ми и все не съм го изричал.
Кажи, Хорациус, съгласен ли си да се откажеш от службата си при крал Арнулф и да останеш при мене? Тук ще намериш всичко, каквото сърцето ти пожелае. Ще те направя буритаркан на престолнината, ще ти дам хубав дом и ще го напълня с богатства. Кажи, съгласен ли си? От бързината, с която Хорациус отговори, пролича, че това отдавна е било и негово желание. Уби Бене и би Патрия. Приемам с радост, господарю. Но, продължи Владимир, дали Арнулф няма да се разгневи? Аз не съм немец, че да се гневи. Вълнонаемник бях при него. А нали имаш жена в Немско? Какво ще правиш с нея? Нека чака. Засмя се мръсно Хорациус. Впрочем, тя не ще е единствената. Втора ме чака във Фламандско, а трета в Испания. За това никак не ме е грижа, господарю. И българките си ги бива. Но нека и аз да те запитам нещо. Каква ще бъде службата ми при тебе? Ти ще трябва само да правиш и други шеги, като тази на Драгота. Нищо повече. В знак на пълно съгласие Хорациус барка коленичи и целуна кафтана на българския хан. Език, шпионин, доносчик. Буритаркан, началник на крепост в Древна България. Уби Бене и би Патрия, където е добре, там е отечеството. Девиз на авантюристите безотечественици. Девето римско. Първият сняг, ослепително бял и пухкав, бе покрил престолнината с дебела плащеница. Върху зъберите на кулите и по покривите на къщите и сламените колиби лежаха до три педи високи снежни възглавници, които от време на време шумно тупваха върху редките минувачи, които, загърнати в кожусите си, бързаха по тесните партини. Землянките се гушеха под топлия килим и само малките бобунки върху тях и тънките струйки дим издаваха, че тук, в земята, живееха хора. Сред бялата премяна на дърветата пърхаха с весело цвърчене връбци и от тяхната игра към земята летяха облаци от хиляди снежни прашинки. Снегът бе валял дълго, цяла неделя. После небето се проясни и грей на слънце, но заедно с него стегна и такъв студ, че приката всички, старо и младо, при топлите огнища. Само стражите по кулите сменили шлемовете с високи калпаци и навлекли дълги и дебели овчи шуби, бдяха по портите, като разтриваха ръце и потропваха на едно място, за да се сгреят. Тъкмо в този ден Симеон отново посети господарстващия си брат. Той излезе от малкия дворец в същото тънко сукнено расо, с което беше и през лятото, и като зъзнеше и свиваше заслепените си от слънцето очи, избърза към престолната зала. Владимир се зарадва на посещението. С едно махване на ръка отпрати всички, велможи, слуги и нотарии, навън от топлата зала и сам слезе по стъпалата на подиума, за да срещне брат си. «Аз трябва да ти се карам, Симеоне», започна той. «Така ли ще вирее братството ни?» Три пълни луни преминаха над престолнината, а ти за втори път идваш при мене. «Не се сърди, братко», кротко възрази Симеон. «Не винаги най-верните люде са онези, които виждаме всеки ден. Пък ти знаеш, че, макар и да не съм подстриган, аз водя живот на монах. Не са за мене пишните гощавки и шумните веселби. Знам, знам. Ти четеш по цял ден и пишеш, ровиш се по прашните пергаменти и бомбицини, постиш и се молиш. Да бях на. Твое място, аз по-добре щях да използвам младостта си, но както щеш. Твоя работа е най-сетне. А как тъй се реши да се отбиеш при мене? Ти беше казал, братко, при нужда да се обръщам към тебе. Затова съм дошъл с просби за блага и с молба за съвет. Ето така те искам. Говори направо и всичко ще получиш. За себе си не искам нищо. Имам си достатъчно. Какво имаш, Симеоне?
Ами че ти дори кожух на гърба си нямаш, а си тръгнал и от просяк по-гол. Срамиш ме така пред хората. Каквото и да е, една топла кожичка няма да откажеш.